Следващите минути ще говорим за нещо сладко, от което обаче може да ни остане много солен после вкус. Оказва се, че масово кутиите на бомбони у нас тежат повече, отколкото самите бомбони. Проучването на активния потребителя Богомил Николов е тук, за да ни разкаже повече. Здравейте! Здравейте! Вече посрещаме гостите с бомбони. Харесва ли ви? А, зависи. Сега, трябва да признаем, че има, макар и малко, но производители, които плътно са запълнили кутията с бомбони, но мнозинството прибягват до противоположната практика. Значи, разчита се на много голяма кутия, която безспорно привлича очите, особено ако е съчетано така с хубави цветове, да привлича вниманието. И много рядко хората, когато посягат към дадена кутия, се вглеждат в грамажа, който обикновено е много малък, близък до един шоколад, да речеме. Кажете ми, тези бомбони, които виждате, избрани са абсолютно на произволен принцип от супермаркета. Те как ви изглеждат? Има ли в тях бомбони или има повече кутия? Сега, тези така на око, като гледам, са по-скоро от средата на таблицата, бих казал, но по нашите измервания, само от 39 марки, които измерихме, само две имат запълване над 50%. Така че мога да се обзаложа без да мера, че и тук процента на запълване ще е не повече от 30%. Въпреки, че визуално, както погледнете, нали, има бомбони, обаче всъщност като измерите обема, ето това отстрани, например, това всичкото е въздух. Няма... съвсем спокойно кутията може да бъде много по-малка. Нали, с просто око се вижда. Под бомбоните обикновено също ние в няколко марки отворихме и отдолу имаше и подложки, които просто повдигат. За да изглежда по-голяма кутията, всъщност вътре да няма нищо. Изглежда по-голяма кутията и хората просто много рядко читат грамажа. Ръководят се от визуалната преценка и това всъщност ни подвежда голяма степен. Видях вашата таблица, там пише, че има бомбони на пазара, в които съдържанието на шоколад е 6-7% от целия обем на кутията. Действително ли е така? 6% шоколад, 94% хартия. Буквално не само това, че е 6%, но и ние претеглихме и опаковките и като тежест, като грамаж. И се оказа, че опаковката тежи повече, отколкото самите бомбони. Добре, вие като потребител, не като експерт, когато влезете в магазина и видите тези кутии бомбони опаковани, можете ли да прецените и да знаете какво ви чака вътре? Как да се ориентираме, когато отиваме да купим бомбони за подарък или пък за собствено ползване? Доста трудно може да се ориентира човек от пръв поглед, но ако прочете грамажите на няколко кутии, много бързо ще види, че може да срещне кутии, които са, ето да кажем, тази е по-голяма, тази е по-малка. Много лесно ще намерите в магазина кутии, при които в по-голямата кутия има по-малко грамове бомбони. Нали? Това е изписано. Ще ви питам, ако една кутия е много голяма, защото знам, че има и такива бомбони, гаранция ли е това, че поне шоколада вътре също е повече? Със сигурност не. Ние сравнихме и анализирахме не само големината, спрямо съдържанието, спрямо грамажа и обема, но и спрямо цената. И по никакъв начин не може да се ориентира човек. Наистина и цените са много разнообразни, и съдържанието е много разнообразно. Сега, разбира се, когато човек избира, той се ръководи не само от големината на кутията и от тежестта на бомбоните. В много случаи човек, когато познава една марка, харесва самите бомбони. Това е водещото. Понякога чисто естетическите съображения също вземат връх. Но не трябва да подминаваме и това като проблем, че има такава тенденция за умишлено увеличаване на обема на бомбоните, просто защото тези производители са си направили сметка, че така ще продават повече. Те знаят, познават тази наша слабост като потребители, ние много-много да не четем, а да се ръководим така повече от очите си и като виждаме нещо по-голямо, някакси инстинктивно посягаме към него. Цената обаче ориентира ли? Ако видим една кутия бомбони за 30 лева и една за 5 лева, гаранция ли е, че тази за 30 лева ще съдържа повече шоколад? Не, сравнихме данните, няма такава пряка връзка. Може да имате
по-малка кутия или с много малко грамаж, която да е скъпа и обратното. Има ли законов проблем всичко това? Тоест, може ли някой от тези производители да бъде подведен под отговорност за това, че ни предлага огромна кутия с бомбони, в която вътре има 5 бомбона? Не, няма никакво ограничение или някакъв вид регулация, която да поставя на потребителите условия. Тоест, те не правят някакво законно нарушение. Ние, осветлявайки проблема, към момента поставяме един морален въпрос и не само морален, но и екологичен, бих казал, защото нека да си дадем сметка, че всяка една опаковка много бързо се превръща в отпадък. Бомбоните се изяждат за ден-два и след това отива на бакука. И всъщност оказа се, че между най-леката и най-тежката опаковка в сравнените има 14 пъти разлика. Това означава, че производителя, който е направил тази голяма и тежка опаковка, е можел да произведе 14 кутии със същото количество материал. Сега въпросът е, трябва ли да произвеждаме толкова много бакук, когато може всичко това нещо да се предлага и в по-компактна опаковка. Сега, ако законодателя реши да постави някакви изисквания, ние ще го приветстваме това нещо, защото смятаме, че всичко това разхищение на материал е неразумно. Кажете ми от тази таблица, която вие сте изготвили, кои са най-фрапиращите резултати и кое е най-доброто съотношение, което сте успели да установите? Има предвид от опаковка и съдържание. Най-доброто е при две марки, всеки може да ги види на интернет страницата на активни потребители, ние сме публикували теста. Двете марки са с запълняемост 72 и 69%. Ще направя едно сравнение с шоколадите, защото при тях имаме възможно най-максималното запълване. При тях запълването при шоколадите масово е около 90%, но това е абсолютният максимум. Ние направихме едно сравнение. Един шоколад от 100 грама и една кутия бомбони от 105 грама, а при тях разликата в обема е около 7 пъти и половина 8. Това означава, че 7 шоколада и половина могат да се вместят в тази кутия за шоколадови бомбони. Тоест, по-изгодно да си купим шоколад, ако не се яде шоколад, отколкото кутия с бомбони. Стига да харесваме самия шоколад. Разбира се. Нали, със сигурност е по-изгодно. Това, което наблюдавате при бомбоните, обаче не се ли случва с много други продукти? С бисквити, с кисели мляка, с какво ли не? Категорично да. Всичко започна преди 2 години, когато инфлацията рязко се увеличи. Това са масови практики, не само в България, но ние направихме такова проучване с бомбоните, защото самите кутии имат такава форма, че лесно може да се изчисли обема. Докато голяма част от тези продукти, за които говорим, най-различни чипсове, солети и така нататък, те имат мека опаковка. При нея обема е много по-трудно да бъде изчислен и затова и при тях е много по-лесно производителът да реши да намали грамажа. Това става много лесно с настройване на една поточна линия. И това се случи с много такива продукти. Всеки производител опитва, който може с 10-20 грама да намали съдържанието. Потребителите няма да го забележат. Може би много малко хора, които постоянно си купуват даден продукт, че забележат, че има промяна в грамажа. И не случайно това явление беше наречено шринкфлация, защото имате същата продажна цена, но отново имате инфлация, само че в съдържанието, а не в етикета с цената. По-малко. Сега е време на намаление. Виждаме много производители се опитват да привлекат така своите клиенти. Вие бихте ли препоръчали да пазаруваме в този период от годината? И ако да, какво наистина е намалено и е на по-ниска цена сега? Сега има един чисто сезонен елемент. Това е най-вече при дрехите и облеклата. Сега е момента да си купуват зимни облекла, но също така има много търговци, които след голямата кампания от Черния петък до Нова година не са успяли да продадат стоката си. Те също обявяват много добри намаления, било за техника, било за други такива по-бързооборотни продукти. Наистина януари и февруари
са така благодатни месеци за намиране на намаления. Но най-важното е потребителът да прави колкото се може повече проучване и сравнение на пазара. Ние винаги призоваваме хората да не се вглеждат толкова в процентите, защото те могат да бъдат подвеждащи, а да сравняват офертите на различните търговци. Когато си харесаш една стока, дали с телефона или с компютъра, буквално за 10-15 минути можеш да направиш прилично проучване на пазара и да намериш веднага по-изгодни оферти, отколкото тези, които така гръмко обявяват 40-50% намаление. Да. А и да купуваме неща, които ни трябват, а не просто защото са намалени. Разбира се, импулсивното пазаруване е много голям проблем. Хора, които просто нямат нужда от дадена стока, но като видят нещо, което звучи много добре, и особено ако има такива практики, които ни притискат, има разни часовници, които отброяват време до края на промоцията и какви ли не други послания, ако се доверяваме на тях, започваме наистина да правим такива импулсивни покупки. И след това, като приспи човек и си дава сметка, че е купил нещо, от което няма нужда. Което въобще не му трябва. Казахте, януари, феврари са добри месеци за пазаруване, но това са и месеците, в които като че по-внимателно се вглеждаме в сметките си, особено ако говорим за сметките си за парно, за ток. Имате ли сигнали за нереалистично високи сметки за ток? Пристигат ли такива при вас? Защото при нас пристигат вече такива. Сега вижте, ценообразуването в енергетиката все още е регулирано, силно регулирано и зависи от решенията на енергийния регулатор. Знаем, че цената на природния газ, която беше много висока през последните години, сега пък точно през януари беше намалена тази година. Но вие сигнали имате ли? Имате ли хора, които наистина подозират, че сметките са им по-високи от това, което действително са употребили като ток? Имаме такива, но те са насочени главно към проблеми с измервателните средства, защото цената няма как да дискутираме. Тя е така или иначе регулирана. Какво бихте посъветвали на такива хора, които смятат, че сметките им са нереалистично високи? Ако хипотезата е съмнение в измервателното устройство, примерно, че електромера нещо не е наред, има много ясна процедура. Човек може да я намери веднага и трябва да знае, че може да пусне искане до дружеството за такава проверка. Съответно, може да се смени електромера с временен и този да се даде за изпитване в лаборатория. Но, ако се окаже, че сигнала ни не е основателен, ние трябва да платим цената. Ако устройството наистина е дефектирало, тогава разходите остават за сметка на дружеството и това е нещо, което трябва да знаем предварително, за да не бъдем след това разочаровани. При вашата сметка има ли разлика в сравнение с миналата година, ако трябва да сравните, или нещата са такива, каквито ги очакват? Сега трудно ми е да кажа, защото трябва да сравна цените, които са били през миналата година. Сега да. Просто съвсем накратко, да или не? Или... Не мога да кажа с една дума. Наистина трябва да го сметна внимателно. Ще ви поканим на края на отоплителния сезон отново, за да направим и това сравнение. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Сега може да си хапнете.